Министерството на вътрешните работи осъществява своите функции и задължения основно на основание закона за Министерството на вътрешните работи, Наказателния кодекс и Наказателно-процесуалния кодекс. И когато говорим за очаквания и усещане, тези понятия не присъстват в правния мир, т.е. Министерството на вътрешните работи работи с факти, обстоятелства и най-вече с доказателства, които уличават определено лице в извършена от него престъпна дейност. Така че всички от тези доказателства, които ние сме ги събрали в хода на нашите действия, във връзка с постъпилите сигнали преди, по време и след изборния процес, на базата на тези факти и обстоятелства и тези доказателства, които ние сме събрали в този процес, ние сме образували досъдебни производства. Тези досъдебни производства в момента са в досъдебната фаза, по които все още се извършват действия по разследването и то не е приключило. В тези досъдебни производства се съдържат онези данни, за които всички вие питате, и имаме и много други питания към Министерството на вътрешните работи за лица и политически субекти, които присъстват в тези досъдебни производства. С оглед на това, че там има един институт, който се казва следствена тайна, Министерството на вътрешните работи не може да оповестява данни, които са свързани с тези разследвания. Тоест тези данни може да ги оповести наблюдаващия прокурор и съответната компетентна прокуратура там, където се води това разследване. По отношение на списъците, които се появиха в публичното пространство, ние сме говорили с вас и на предходните брифинги, на основание списъка с непълни данни, без конкретни факти и обстоятелства, да не говорим за липсата на доказателства, няма как обществото да очаква от МВР, че ние на базата само на тези списъци, без никакви конкретика, без никакви обстоятелства, ние ще задържаме лица без каквото и да е правно основание. Може би твърде много се говори по тази тема и с многото говорене се изнасят твърдения, които заблуждават обществото, и нека бъдем водими в тези разговори единствено и само по отношение доказателствата, които сме събрали в хода на тези разследвания, които са извършени от нашите разследващи полицаи. В част от сигналите, които постъпваха, бяха визирани лица, които купуват и продават гласове, без да се посочва конкретна политическа партия. От анализа, който колегите направиха и в днешния ден ми предоставиха данните, в 26% от постъпилите сигнали се визират лица, които по някакъв начин са свързани с политически партии. Тоест, в останалата част от сигналите се изнасят данни, които са общи, без да фигурират политически партии и лица, които да са свързани с политическите партии, които участваха в изборите за 51-во Народно събрание. Министерството на вътрешните работи и другите институции създадоха добри условия, създадоха спокойна обстановка, така че всеки български гражданин спокойно да упражни своя глас. Затова всякакви други спекулации, свързани с пасивността на Министерството на вътрешните работи, са неоснователни. Господин министър, по време на след всички избори, ръководството на МВР всеки път казва, че има купуване на гласове от всички партии. Общо взето сигналите са за всички партии. За толкова години каква е причината, и друг път съм задавал този въпрос, МВР да не успява да достигне до тези хора от партиите, които поръчват на други хора, които да поръчат на други хора да купят гласове. Имайте предвид все пак, че ръководствата на тези партии много често са едни и същи хора, а техните партийни членове са едни и същи хора. Каква е причината да не се стига до върха? Категорично в
професионалното ръководство на Министерството на вътрешните работи никой не се е поддал на какъвто и да е политически натиск. Ако този въпрос е относим и към мене, също ви отговарям по този начин. Категорично заявявам, че към мене не е имало политически натиск, камо ли пък да съм се поддал на такъв. Аз и моите колеги сме били водими единствено и само от законовите правомощия, които ни дават съответни закони, на базата на които ние си изпълняваме своите функционални задължения и на база на тези наши функционални задължения ние отчитаме и тези резултати. Тези резултати са плод и единствено и само на неуморния труд на и професионалния подход и подготовка на всички колеги, които участваха в този процес. По отношение на лицата, за които вие питате, да, в тези досъдебни производства, които са образувани. Дали имате данни за служители на МВР, които са се поддали на политически натиск? За да образуваме едно досъдебно производство, значи ние сме стигнали до определени факти и обстоятелства, с които имаме основание да образуваме, т.е. имаме определени доказателства, от които може да се смята, че има данни за завършено престъпление. Но аз не мога да ви обявя лица и партии по тези досъдебни производства, защото ще наруша именно този институт, така наречения следствена тайна. В останалите случаи, в всички други сигнали, не можем да оповестяваме данни, защото те не са потвърдени и всяко обявяване на данни, които са свързани с политически партии, ще бъде некоректно изнесено от наша страна и ние ставаме уязвими, че изнасяме неверни данни в публичното пространство. Тоест, всичко това, което вас ви интересува и свързано с въпроса, се съдържа в досъдебните производства и вие може да попитате съответния наблюдаващ прокурор какви данни има и дали има такава категория лица, за които вие споменахте. Във всички рискови райони и рискови секции ние имахме засилено полицейско присъствие в деня на изборите. Така че да се избегнат всякакви спекулации, че МВР не е било там и ние сме дали възможност на купувачите на гласове свободно и спокойно да осъществяват своята дейност. Отделно от това, всички тези лица, за които сме получили сигнали и за които ние сме придобили информация, ние сме си предприели съответните действия да ги обезпечаваме по необходимия начин оперативно, гласно или негласно, така че тези лица да бъдат в нашия фокус и ние да работим по тях. И именно тези резултати, които ги постигаме с тези допълнително образувани досъдебни производства като 24 или 25 бяха повече съпоставимо с предходния период, е в резултат именно на нашата активна работа. Тоест, кажете, моля ви ясно, МВР пресече ли купуването на гласове в рисковите секции с ромско население? Да. Пресече? С нашите действия, МВР беше ефективно и смея да твърда, че се справихме с купуването и продаването на гласове. Ние не сме допуснали безразборното и хаотично изготвяне на протоколи, така че да гоним някаква бройка. Всички протоколи, които са издадени, са реални, с реални факти и обстоятелства. Не сме допуснали изготвянето на протоколи, като в много по-предходни избори, да гоним статистика и бройка и на едно лице да се изготвят по няколко протокола, само и само да покачваме бройката на тези протоколи. Тоест, в настоящите и предходните избори за всеки един изготвен протокол има инициативен документ, в който е изписано ясно основанието за това изготвяне. След приключване на изборния процес, на предпоследния брифинг казах, че има осъдителна присъда, а имам и образувано досъдебно производство, което е свързано с народен представител от 50-то и вече народен представител в 51-то народно събрание, в което досъдебно производство се съдържаха категорични данни, че този народен представител участва в купуването и продаването на гласове. Ако се касират изборите, готов ли сте да подадете оставка? МВР с нищо не е допринесло и не е дало основания, за да се извеждат такива твърдения и да се правят такива изводи. Пак ви казвам, че МВР беше изключително много мобилизирано и със своите резултати, със своите действия, със своята активност доказа, че ние се справихме и то не е лошо с тази наша задача.